Сега ще ви демонстрирам как се работи с лав ролера, как се създават платки и от тях се правят съдове. Ето вземам такова парче глина, което грубо съм оформил. Слагам го между двата плата и завъртам валовете. Получавам една равномерна платка, дебела, но все още е много дебела. Затова ще намаля разстоянието между валовете и отново ще я прекарам. Това е дебелината, която желая да работи в момента. Сега от така създадената платка ще направя и начиния за суши. Изрязвам си по шаблон квадратна платка. Поставям в центъра на този гипсов калъп. Центроваме точно на средата и с дъна прем притискам така, че да хване формата на гипсовия калъп. Може да се използва не само гипсов, може всякаква форма да се използва. Ако използвате някаква пластмасова или дървена форма, трябва да поставите отдолу един найлон, за да не залепне платката към формата. В случая не поставям, защото гипсът е хидроскопичен и не залепва. Сега ще направя 4 топчета, за да направя крачета на чинийката. С ликер намазвам местата, където ще залепим, за да стане добър контакта. Оставям топчетата. И с стъкла притискам, така че да виждам колко съм натиснал. Така направената чинийка след няколко часа ще я махна от калъпа, когато тя е твърда и мога да използвам калъпа отново. Сега ще ви покажа как да направим ваза от платка. Взимам трева, някаква, няма значение каква трева, и я загъвам в найлон. Трябва да я загъвам в найлон. Така го пъхам вътре в тръбата и от другата страна. Значи, примерно си колко ми е дълга тръбата и се отрязвам такава платка. И
започвам да навивам. Навивам, навивам, докато се приближат двата края и отново отрязвам. Там, където се събират, намазвам с шликер. И притискам. Така. След това изваждам найлона. Тук, където съм го подвил. Бъркам вътре и изваждам тръбата. Ако нямаше найлон, нямаше да мога да извадя тръбата. А после самия найлон лесно се изважда. И така съм направил моето тялото на вазата. След което чертавам и изрязвам дъното ѝ. Притискам, за да се залепи дъното на вазата. Така, нашата ваза е готова.